преди така около година някъде наблюдаваме този парк, който го имаме в селото, заварено положение. И така с мой приятел Дечко Дуев, се казва, успяхме да влезем на територията на самия парк, тъй като беше доста непроходимо. Във времето разбрахме от жители на селото, че всъщност това е парк-паметник, който всъщност е унищожена плочата, която е била монтирана на камъка, който виждате тук в парка. Решихме двамата в началото, така като инициатива наша, да предприемем именно действие относно почистването на самия парк, тъй като беше непроходим. Успяхме да се справим с косенето, изчистихме територията около и в самия парк, след което така се появи идеята за монтиране на плочата, която липсваше, пейки и така облагородяването на самата територия, доколкото можем. Установихме, че ще има нужда от допълнителни средства, които благодарение на областния съвет на БСП в лицето на другаря Цонко Цонев и областния председател на Аксаково, доктор Десислав Тасков, успяхме да те всъщност съдействаха за намиране на средствата, които ние използвахме за възстановяване на паметната плоча, монтаж на пейките, боядисване на оградата и всичко останало, което сме направили. Акцията привлече и доста доброволци, които се включиха безвъзмезно. Така, група от около 15 човека дойдоха и успяхме за в рамките на един ден да се справим с боядисването, монтирането на пейки, плочи и всичко останало. Поздравявам всички и им благодаря за това, че се включиха и успяхме да стигнем до тук.